Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Streamer Life Simulator. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не знаят, вчера качих нов TikTok и мога да отидат да го проверят и да ми напишете долу в коментарите дали ви е изкефил. Също така, ако желаете да пазарувате с отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. И последно преди да започнем, на 25-ти е последният стрим за този месец, като ще бъде 8 часов и ще направим мега голямо раздаване за 100 000 във Facebook. Така че не го изпускайте, а линк към страницата ми може да откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще направим днес. Първо, разбира се, ще си проверя парите. Имаме 3400 долара. Остана само да сменя мишката и кейса на кутията. Сега ще видя колко струва само мишката. Кейса ще остане на заден план. Така, сега не ми казвай, че мишката ще струва 1000 долара. Хайде, моля ти се, бе! Каква е тая мишка с 600 DPI и 1000 долара? Моля? What? Добре, определено изглежда по-добре от другата, ама 1300 долара. Какво да се прави, трябва да я купя. Най-скъпата мишка в живота ми. Останалите пари няма да ги харча за продукти. Също така първият ден няма да отиде за стрим, а както ви казах миналия път, ще се опитаме да изкараме пари по друг начин. Като например един кейс опенинг. Така, тук имаме кейсове от 200 до 400 долара. Ще посетя 3 такива сайта, като за всеки сайт ще отделя по 600 долара. Което значи, че мога да взема едно такова и ще ми останат още 200 долара. Така, нека отворим някого за по 20, да видим как ще тръгне. Охо, ние имаме и мотивация. Това е лошо. И пистолетче 23 долара. Добре, от този спечелих. Така. Да пробваме с този от 50. Оле-ле, доста бързо спада мотивацията. О, не! Гаден хакер, няма да си видя наградата. XDFM. Това беше лесно. Така. И 33 долара. Да му се не види, ще отворя още един път. Моля ти се, зелено. Хайде. Има и синьо! Не! А, зелено. Ама то е... Ау, ефтино. Не, искам синьо. Значи, зелените са загуби. Охо, май видях и нещо друго. Штрак. Пак зелено. Само, че това е на печалба. Добре, някакъв интересен снайпер ми се падна. Мотивацията ми почти падна напълно. Имаше нещо готино синьо. Моля ти се. Помпа. 35. Така. Половината мотивация ми падна. Отварям един за 400. Имаме доста нощчета. Мале, това ще бъде голяма кръщина, ако не ми се паде нож. Добре, загубата всъщност не е чак толкова голяма. Мога да отворя още един. Последен. Разбира се, ако не ударя джакпот. Хайде. А! Моля! Жълтия предмет е по-ефтин от парите, които даваш? Моля? Това не е честно. Последен, наистина. Вярвам, че това ще ми донесе късмет. Пепел ми на езика, излизам от този сайт. Определено тук не успях да изляза на печалба. Каква е разликата? И двата са по 50 долара. Оу, това обаче е към същата мотивация. Така, 50 долара. 50 долара. Трябва 3 еднакви да имам. 100. 5000. Ох, 100. 50 долара. Още веднъж ще търкам.
50, 50, 100, 500. Нищо. От този нищо. Бях близо до 1000 обаче. Нямам мотивация за търкане. Да, но се не види. Ами покера влиза ли в това? Да. Лошо. Аз си виках 3 сайта, а май ще бъдат 2. То не беше покера Black Jack или Higher or Lower. Не съм сигурен кое от двете натиснах. Нищо. Това до някъде е добра новина, защото няма да похарча повече пари. Което значи, че мога да се върна отново в Замазора и да ги похарча за нещо малко по-разумно. Тя Mousepad. Ле-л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 е. Я да видим какви има. Няма ли такъв на Макс звездички? Този и този. Реално цените са им почти същите. Ха-ха-ха-ха. И този е на Макс. $350 отиват. Така. Все пак не забравяйте, че героят ми е момиче. Компютър кейс. Най-скъпият е 810. Добре бе, сериозно ли компютърът ми е по-евтин от бишката? По-скоро кутията му. Вау. Така. Ще похарча $1160. Ето така. Нека ми е сладко, след което включвам програмите за стрим, защото ни остана време и ще направя едно стримче. Първият ден ще играем CS, а вторият ще тестваме новата игра Fall Gang. Така че да го включваме, да не забравим, че сме чак на четвърти ранг и игрите са адски трудни. Така, тук си поръчах крекерчета или там каквито са, отивам до туалетна, защото знаете, ако не се къпя и не ходя до туалетна, вилърите са ми по-малко, което не е хубаво за мен. Включваме ранг четвърти. Да видим. Пускаме стрима. Избираме кънтертерористи. Скриваме чата. И разбира се, трябва да включим TryHard мода, ако искам да спечеля. Една глава долу! Втора глава идва. Даже са повече от две. Даже беше повече от една. What? Аз си мислих, че е с гръб кофти. Иначе вече сме събрали 10 000 последователи. Което е много найс. Така. Айде бе, само един остана. Убийте го, моля ви се. Охо, нови съпчета. Супер, супер, супер. Браво! Победа! Така. Имаме само 300 вилъра. Какво става с хората? Какво не е наред? Колко пари? 2500. Така да купим това. Не ми останаха пари за бронежилетка. Моля! В чата, между другото, ме солят много тежко. Което е супер зле. Предполагам заради отговора, който... Няма да коментирам. И в чата ме хранат поради някаква причина. Дори хората, които са съпчета. Ау. Какво толкова казах? Нещо прецаках много тежко. Проблемите на по-големите стримари. Кажеш нещо, веднага го приемат. Тя ме доближават. Елига уби двама. Предполагаме на лонг. Как мога да се поправя? Ох, това е много лошо. Много, много лошо. Енергията ми пада, трябва да ям, което ще стане след този рунд. Така както имах и много вилари, така и нямам много вилари. Което е лошо, защото все пак с това се изхранва героя ми. Сега този на мидъла ще ме убие с един удар, нали?
Добре, той почти дойде, нека се махна. И от тука ще го чакам. Хайде да ще се покажеш ли? Ох, пич! То ще се стъмни. Не, аз трябва да стана. Ей, сега се разстреляха. Бързо да ям. Така, ходим се до туалетна след малко. Бързо, бързо, бързо. Ай! Не знам как не ме е убил мен. Явно е видял, че съм афъка и ми е дал шанс. Този пистолет стреля. Май съм едно в едно. И до тук бях с едно в едното. Загуба! Грозна картинка. E-W-C-O. E-W-C-O. Изгубих всякакво желание заради чата. И сме на втора загуба. Еми, благодаря чат, спираме стрима. Така. Положението е следното. Събовете са ни 808, дори нямах толкова вилари. Очакваме 3200 след 2 дни. Subscription goal-а 1000 и нагоре. Average, средните глиращи са паднали, което е лошо. Я да видим колко сме изкопали преди да си легнем. Биткоин е надолу, така че предполагам и няма да струва кой знае колко. А аз нямам много. А, $290. Окей. Добре, лягаме си. Нека би дойде новия кейс. И новият пат. И да се надявам на новата игра да имам малко повече късмет и повече гледащи. Да видим. Случват се и такива неща. Сега, това нещо. Не. Трябва да го разглобим. Като аз имам, честно казано, доста от нещата, които ми трябват. Аз имам това. Видеокартата имам същата в мен. Дъно. Опа. Да вземем новата кутия. Тук имам и храна от вчера. А, аз имам още нещо. Кое е това? Мауспад? И какво? Ай, мишката! Гледай, аз забравих колко неща съм поръчал. Дъно се не види. Така. Стойте сега да видим как ще ги подредим. Не! Лошо. Много лошо. Така. Сега, взимаме тази мишка. Я хвърляме тук. Взимам тази, която е по-скъпа от кейса ми. Поставям я на земята. Чайте, че е много бъгаво. Поставям мауспада, само че не така. Така ли трябва да бъде? Да. Идеално. А, добре, сериозно ли? Гърдите са издадени нагоре. Вау. Добре. Твърде много реализъм. Този микрофон. Всъщност нека го поставя от тази страна, така че да се вижда. Следва да поставим мишката. Върху мауспада предполагам ще ми позволи. Да. Въпреки че той не се вижда. Пише ми, че няма клавиатура. Нямам идея защо. И една клавиатура. И сега кейса. Така. Който мисля, че целият беше RGB. Как трябва да бъде? Така. По-скоро така, за да се вижда всичко. Или не знам. Чакайте малко. Сега ще преценим. Боц. Не. По-скоро обратното, да се вижда всичко. Ето така. И сега лека полека започваме да прехвърляме нещата. Опа-на. Това не трябва да го взимам. Мали, погледнете само
Колко по-голяма е тази кутия? Трябва да си поръчам повече рам. Че тези плочи са само с 1 гигабайт на 600 МГц. Това е следващото нещо, което трябва да купим. Така, готови сме. Тази кутия я махам. Разбира се, пак ще бъгне. Опа, стартираме! Компонентите реално май не се виждат вътре, но както и да е. Важно е да изглежда по-яко. Яденето си го имам, мисля, че трябва да бъде в добро състояние. Да, доста добро. Май трябва да си изкъпя. И да отида до туалетната. Потия се. Добре, какво да направя, че се потия? Трябва да си купим климатик за следващия път. Ама трябва да сложи и прозорци, ако е възможно. Така да се надяваме, че днес ще бъде по-добър ден. Да видим Fall Gang-а колко реалистичен е направен и дали прилича на Human Fall Flat. Така. Пускам стрима с големи надежди. Така. Да видим какво ще стане. 130 и... 5 гледащи. Опитам да си намаля токсичността на стрима. 500 вилора веднага. Оле-ле! Ето я и играта. Два съва моментално. Какво трябва да направя сега? Това мога ли да го хвана? Мога да го хвана! Въй! Аха! Трябва да го оставя тук. Е, това е най-яката игра, честно кълна се. Трябва да наредя малките купчета от ето това. Оле-ле, обаче мишката е супер бъгава. Хвани го! Хванах го! Леле! Голям фън ще бъде! Така, идваме насам. Трябва да вземем по едно купче. Хайде, извади го. Едно. Имаме 600 вилъра. Нямам идея как мога да отговарям на чата. Това е проблем. Мисля, че ако започна да отговарям, ще си вдигна вилърите още. Токсичността се вдига. Чил. Така. Моля ви се, намалете я тази токсичност. Просто ще гръмне. 6500% токсичност. Бе, това е повече от змия. Пак, чил казвам. Моля ви се, успокойте се. Искам да имам контрол над виларите си. Паднах. Моля ти се, не рестартирай нивото. Не. Щях да го сблъскам, без искам. Нуждая се от ставане за ядене спешно, че рязко огладнях. Така. Има разлика от забавен и токсичен стрим. Аз не искам да бъда токсичен. 703 гледащи. Имаме супер много донейти. И то големи донейти. Мисля, че тук още изкарах пари колкото предния стрим. Само с 4-5 донейта. Не виждам. Мале, добре, определено играта има някакви бъгове с камерата. Чете това да го дръпна насам. А то падна. Добре. Оле-ле, оле-ле. Колко по-трудно е от Human Fall Flat, нямате си идея. Това е в пъти по-трудно. Защото не работи като хората. Така. Последно. Мисля, че го хванах. Не го. Добре, хванах го вече. 700 гръщи. Ей, за мъничко. Хайде, де! Оф! Моля ти се! Застани, бе!
че! А! Чил още? Погледнете го, бе! Как всички ги сложих от първия път, браво! А, най-доса... Кое се отмести? Пак ли това? Добре, как се мести само? Най-досадното нещо е, че всеки път ще ме връща от началото. Което значи, че реално... Тази игра май няма да има край. Нямам никаква идея. Така. А сега какво трябва да направя? Трябва да натисам бутона. И какво стана? Не разбирам. Трябва да държа и бутона и това едновременно ли? Добре, аз не виждам къде трябва да се постави той нещо. Пребих се. Чакайте. Трябва... Оле-ле. Това не трябва да се гледам, а какво да направя, да си поръчам ядане. Не. 27%, той стрима ще спре. 24. Трябваше да го предвидя малко по-отрано. 21%. Дали храната ще стигне? Мале. Ставам, за да не ми се хаби енергията толкова бързо. Или по-скоро, за да не спре стрима веднага. Ох, изпотих се. Това е лошо. А, не, нямам нещо в хладилника, моля ти, скажи ми, че не, нямам 12%, стрима ще спре 11. От какво се изморявам? Това е нереално, енергията ми... Ядене. Яш. Мале, последната секунда. Добре, 70. А, вижте само енергията ми как се тупи. Това е нереално. Аз не виждам къде да си поставя блокчето. Какво в началото ли трябва да го поставя? Аз мисля, че трябва да го прекарам това нещо. Я да видим. Мале, ще го изхвърля. Хвани се. А! Тръгнах! Май стигнах до края. Давай! Накрая съм! Така. Ще кажа, че умирам от глад. Така. Взимаме това блокче. Поне това ниво да си завършим. Сега трябва да мръднем. Това е... Опа! Доста яко са го направили определено. Я да видим какво следва. Мисля, че минах играта. Така, това го позволявам. Ама то токсичността се вдига! Не! Тръмахко. Лошо. И не се е респаунало. Това е още по-лошо. Реално аз трябва да свърша сигарата до тука. Така, ще слушаме. Вилърите се покачиха добре. Токсичността все още е висока. Но поне имам вилъри. А блокчето не се е респауна. Ехе, респаунал се, ма чак на майната си. Пак ще слушам. И ще трябва да спра до тука с стрима. Че няма да ми стигне енергия. А герой ми твърде много се измори и стана късно. Така, нека видим какво успяхме да постигнем днес. Дали имаме напредък спрямо вчера, когато скакахме 180, да, с 100 долара отгоре. Така. Айде бе! Не ти ли писна да ме хакваш? Трябва да вдигам и от тия неща. GCV. GCVP, GCVP. Така. Този е хакнат, а хака е блокнат. Имам 270 и няколко долара. Искам да видя криптовалутата колко е изкарала. И дали биткоина се е вдигнал. Не се.
Добре, ще си копаем. Да отключим някои от тези неща. Да трансферираме по-бързо неща. Окей. Само че имам ли достатъчно пари е въпроса. Да, имам окей. 900 долара. Това го отключвам. Да не ползват Adblock. Повече пари за мен. YouTube видеа трябва да почна да качвам YouTube им. Трябва да почна да качвам YouTube видеа. Имам ли пари за това? Нямам пари. Лошо. Трябва да отключа и майнера, който е траш по принцип, защото не ми трябва. Отключвам го, след което имаме... Аха! Трябва по-рядко да уходя до туалетната. Супер, супер! Доста добри умения имаме да отключваме. Като това е последното и пак е за някакъв майнер, предполагам. Ами, добра работа свършихме днес. Надявам се и вие да сте доволни. Ако е така, харесайте клипа, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.